Определено, серията Pavilion на HP представлява една линия доста продуктивни преносими компютри с явна дизайнерска нотка. Модел на днешното представяне ще е една машина именно от тази серия. Това е Divi 6 3110SQ. Голяма част от представителите с наименование Divi 6 залагат на Intel платформи. Този тук обаче разчита на AMD процесор. 3110SQ разполага с двоядрен Athlon P340 на 2,2 ГГц. RAM паметта тук е 4 ГБ DDR3. Видеокартата е сменяема Atimobility Radeon HD 5470 с 512 МБ заделена DDR3 памет. Твърдият диск предлага 500 ГБ пространство за запаметяване на данни, като работи на 7200 оборота в минута. Дисплея на този лаптоп е 15,6 инча, широкоекранен, след подсветка и разделителна способност от 1366 на 768 пиксела. Интерфейсът е съставен от VGA и HDMI портове, изход за слушалки, вход за микрофон, 4 USB порта в версия 2, като един от тях е плюс и SATA. Разполагате и с Super Multi DVD устройство с възможност за запис на двуслойни дискове. Интегрираните говорители са от Altec с Dolby Advanced Audio. Клавиатурата е разположена централно, липсва numpad. Тъчпадът е с LED и бутони за мишката, като предлага достатъчна работна площ. Нетбука е с операционна система Windows 7. Тежи малко над 2 кг и 40 грама и е снабден с 6-клетъчна литиево-ионна батерия. Цветът му е керамидено-червен и струва около 700 евро.